Здравейте всички от YouTube, аз съм Върмдай вече с едно и им чувство, че това оказвам за 700 някой път, 800, но наистина това едва ли ще бъде някаква грешка от моя страна. Не знам какво казах тук, що в момента игра този мап, който бяхме направили преди горе-долу месец, Turbo Jump мапа с там с Парохимито и другите. И в момента няма да снимам просто клип как минавам мапа, защото съм направил, в смисъл аз съм от хората, които са правили мапа, също аз съм направил почти всеки джъмп на този мап. Други са правили декорация и околна среда, но някакво значение. Та искам да направя този клип, за да кажа, че вероятно съм загубил тренинг. И хората гледат само това, което снимам на Майнкрафт. И напоследък снимах на FPS игри, имаше бат хейта, вече сме били ламери и така и така нататък. Еми смисъл да, ние сме ламери и какво е това? Мисъл, аз не качвам клипове, за да съм про. Аз ги качвам, не знам, за развлечение, така че ако не очаквате добра игра, поне очаквайте някакви лигавни в клиповете, не знам дали ги харесват, но ще, нали, ако не забелязва, че много хора не им харесват. Добре, много хора се опакваха, няма влог. Окей, накрая снимахме качихме един клип в залата с Влади, как си правим кетчи, окей. И пак получих хейт, защо по дяволите получих този хейт, нали искахте нещо като влог, окей, направих по това. В смисъл не знам, може да не ви харесва кетчи, обаче нас ни е забавно да правим подобни неща в залата, така че да. А напоследък няма влогове, не знам, просто много изтъркано стана всичко и така. И не знам, просто дори бях отговорил на един коментар, че съвсем скоро може би ще приключвам с всичко, но за сега все още не искам да казвам, че ще спирам да правя клипове. Не, няма да спирам да правя клипове, продължавам. Но няма да бъде някакво кой знае какво, така че очаквайте някакви специални клипове, не очаквайте някакви специални епизоди и поредици. Защото все пак имам и аз задължения, които трябва да върша, не съм и само клиповете на главата, така че да. А и друг проблем е, че просто не знам вече. Мен ми стана скучно. Но продължавам да снимам фото мога, като с другите идиоти там си звъниме, правиме клипове и се лигаеме заедно. Защото като снимам сам пък клипове е много скучно, така че да. И се чуете, що се лигава по клиповете, еми смисъл. Това е идеята, не знам. Е, в момента обяснявам някакви неща и предполагам, че съм ужасно скучен, смисъл. В момента като не се лигава, не знам, смисъл, what the fuck. Някакво мога да говоря някакви интересни неща, които да са ви интересни за говорено, обаче постоянно са ми така клиповете, в които да говоря някакви такива работи, няма стане просто. Не може. Не може в клиповете си да съм буквално себе си, това ви го казвам отново. Че от хората, които си мислят, че какъвто съм в клиповете, такъв съм в реалния живот, но жестоко се лъжат всъщност. Това искам, нали, да го кажа. И като цяло това ще бъде безмислен клип, който ще говоря за някакви безмислени неща, свързани с безмислените ми клипове. Надявам се да не ви отчаявам прекалено много. Но да. Та линк за мапа ще сложа в описанието вероятно, защото да знам, може искате да си го изтеглите. И да, искам да наблегна на English коментарито. Но преди време направих едно обещание, не искам да го нарушавам. Обещах, че никога няма да спра да качвам на български, в смисъл да зарежа българското коментиране, че започна английско. И това е единственото нещо, което ми пречи да почна на английски, защото преди време знам, че го обещах и просто не знам, сега толкова много хора вече разочарох в интернет, че няма да се очудите, ако и това го направя, но просто съм го обещал, искам да го изпълня просто. Ако мене поне ако ще спирам с клиповете, да спирам е така, по принцип да спирам, а не да спра на български и почна на английски. Защото в смисъл може лесно да спра тук в този в същия канал да качам на български и да започна на английски, но не знам, ще получи прекалено много хейт от вас, не искам да получавам хейт точно от вас, от хората, които ме гледат в самото начало, нали. Това е някакво тъпо. Така че това е, нали, само заради това не правя на английски. Много хора ще спрат да ме гледат от България и много малко хора ще започват от други държави да ме гледат, защото реално едва ли съм интересен на западняците от Америка, те имат различен хумор от моят. Нали, предполагам, че в нали, ако попаднат някакви случайни зрители от Великобритания, някакви такива държави, да, може би на хората ще им бъде интересно, някакво по-различно ще им бъде.
Но едва ли ще се хареса на американци или на каквито и да е там. А и на вас няма да се хареса, това е най-важното. Така че затова не искам да правя клипове само на английски и затова искам много да подкрепите това, което работим върху това, което работи в момента Turbo Gaming, защото продължавам да правя на български, независимо от това, че имаме канал, нали, Turbo Gaming и там качваме на английски, аз продължавам да правя на български, Спарко също продължава на български. Всички продължаваме на български, а правим и не сме спирали просто така. Но просто искаме да се развием и в някаква така по-голяма аудитория от други държави. И съжаление не виждам никаква помощ от вас, като аудитория, като зрители. Защото като гледам коментарите на Turbo Gaming, много се разочаровам. Ето, например, направихме един лайвстрим преди една-две седмици и говорихме на английски. Аз играх Terraria, аз стримвах и говорих на английски, защото все пак е Turbo Gaming стрим. И започнаха много хора да ме хейтят. Викаха, не снимай на английски, не става. На български прави стримовете. Хубаво, аре, спрях да правя стримове на английски. То беше само един стрим на английски. Вече не правя на английски. Но някакво, не знам, тъпо ме, че точно вие ме хейтвате за това, че се опитам да се развивам. Аз, в смисъл, не съм ви забравил вас, така че продължаваме, продължавам ги прати клипове, макар че са безмислени, както виждате. Но... Оф, тъп джъмп, кой идиот го направил, аз разбира се. Нали, в смисъл, няма да спра да качвам на български, казах ви защо. Но... някакво много скучно ми стана просто. И... затова последните ми клипа са ебати помиите. А не искам на Майнкрафт да снимам само, защото ми умръзна на мен. Не знам как на вас не ви умръзва да гледате Майнкрафт. Просто да. Не знам какво много да почна да снимам. Не искам да правя поредици, някакво скучно ми е правя поредици. Искам просто да правя някакви рандом неща. Дори за гейминг хистории не виждам никаква помощ от ваша страна. Точно за тази поредица, която най-много се гледаше за NFS-тата. Не видях някой да ми изпрати няколко клипа. Изпратиха ми сигурно 10 клипа на San Andreas, един на Vice City и това. Никой не ми изпрати на GTA 4, никой не се сети за GTA 4, за тройката, за двойката, за обикновената Grand Theft Auto, абсолютно никой. И нали, аз се досетих, че ще стане така и всички ще снимат само на това. На San Andreas и един-два клипа на Vice City, съвсем нормално, разбира се. И да, точно така и стана. И затова не мога да продължа тази поредица, не съм виновен аз. Ами... хората, които ми изпращат клипове. Тоест, хората, които не ми изпращат клипове, са виновни по-скоро. За хората, които ми изпращат клипове, ело на тях, че си хъбят времето за такива простоти, но... просто трябва да ми изпращат... аз имам на San Andreas в момента на Vice City и не знам дали на 3 въобще имам. Но ми трябват на 2, на 1, на 4-ката ми трябват. Също така и на... тя четвърката има две части допълнителни, които са баладата на Gia Tony и Lost and Damned, нали, тези две части, които са. Също така има PlayStation игри 2, които ги няма за компютър, те са Vice City Stories и Liberty City Stories. За тях не искам да ми изпращат, аз мога сам да намеря клипове от нета. Но да, това искам да кажа, едно апдейт видео, за което, в което да ви обясня, нали, разни неща. Виждате, че в момента не се лигавям, съм, не знам, смисъл, сериозен, извън роля съм в момента, извън всякакви глупости, така че... да. Спиралата на Фибоначи. И да, може би ще ми е интересно да ви чуя, отново, нали, да чуя, защото всички казват, окей, нали, аз говоря нещо в клиповете и всички казват, окей, това ще бъде страхотно, направи го, правя го, след една-две седмици, о, това е вати простотият, искам отново Майнкрафт, искам отново старите неща. Не става само старите неща, не мога да снимам само старите неща. Мога да снимам само старите неща, ако мога да си го позволя. И ако, в смисъл, ако могат някакви нови хора да гледат старите неща. Но, както виждате, в момента няма никакви нови хора, които да ме гледат. Дори хората, които ме гледаха, спряха да ме гледат. Което означава, че всичко отива към края си и... да. Това е гадно да го кажа, но... всичко си има край. Не знам кога ще спирам с клиповете, защото много пъти съм се канил и не съм ги спирал реално. И пак съм продължал с определено време, защото ми умръзва нещо. Но да. Просто не искам да качвам клипове, спирам да качвам клиповете, да правя драми тук разни неща. Защото преди време го правих, обаче наистина си мислих, че спирам да правя клипове, но...
не се случи това и после хората ми казаха, от това го прави само да си дигнеш още повече рейтинги и някакви такива глупости. Не, съжалявам, съм го правил заради това, просто наистина понякога ми писва да снимам, понякога просто се изчерпвам от идеи, понякога когато се опитам да реализирам новите идеи, няма как да ги реализирам. Но, в смисъл, не става просто е така, знаете ли какво ще реализираме, това ще реализирам, това, просто да иска си някаква помощ от хората, които гледат все пак. Ето, например, сега лайвстрима, който правехме, също си утре ще правим лайвстрим, сега не знам този клип кога ще окуча, може окуча и в момента, нали, в деня, в който ще качваме, ще правим лайвстрима, но ето, правихме лайвстрим, гледаха ни към 70 човека и тако. Ние съвсем спокойно ли казахме, окей, имаме донейт линк, който може да ни дарите някакви пари, с които да раздаваме, нали, игри по време на стримовете. И само с една секунда, оф, вие сте бати алчните копелета, вие сте бати букуците, вие всичко за пари го правите, защото и после това го обърнахме на шега, така да бъде, нали, забавно по някакъв начин това. Малко се пошегувахме, наспамихме го навсякъде. Просто да се иронизираме по някакъв начин. Но не знаете, човек трябва да приема по някакъв начин правилно критиките. Аз приемам правилно критиките от сорта на Ция бати педараса, еби си майката нещастник. В смисъл, супер якото го приемам това. И аз наистина не съм човек и няма абсолютно никакви чувства и затова за мен това е окей, като го чуя. Не се притеснявайте, няма нищо да ми стане, като чуя това. Аз не съм, нали, човек и дишам въздух, не пия вода, не се храня. Аз просто съм някакъв изрод в нет, така че да. Така че още не си пестете хранилките към мен, можете спокойно да ме храните колкото си искате. И да, този клип събрах всички важни неща, за които искам да говоря. Също така, неделя на 4 август, за хората, които от вас се чуят и са фенове на Доктор Ху, ще има анонсмент от BBC, в който ще говорят за новия доктор, така че тези от вас, които гледат Доктор Ху, може би ще се задоволят от това, което казах току-що, ако не го гледат, нищо. Та, това е, не знам друго какво да кажа в този клип, може би единственото сериозно нещо, за което мога да ви кажа, че ще го има в моят канал, е Back to the Future епизод, който, разбира се, не се гледа от никой, защото не е Minecraft, и аз точно в момента снимам на Minecraft, не заради друго, ами просто защото повече хора ще цъкнат на този клип и ще чуят нещата, които се опитвам да ги кажа и са важни според мен. Но ако беше клипа на Mass Effect или нещо друго, абсолютно нямаше си направи труда да го цъкна и, нали, да чуя какво говоря. Сега понеже на Minecraft ще има много коментари, много мнения, много не знам си какво, много не знам си що.